от тук по тази пътека е 4 км до Георги Победоносец, манастира Златолис, който по-рано гледахте в клипа. Ще влезем сега да разгледаме. Много красиво место, много добре направено. Ей, тук и да се сложите на пауза, ако искате да прочетете точно за какво става въпрос. Е изписано. Много тихо и спокойно место. Сигурно скоро е реновирано и много поддържано.